Създадохме RoboTent благодарение на упоритата работа на екипа на Automatics и креативния им подход в решаването на конкретен проблем за бизнеса. Наши партньори ни потърсиха с молбата да им представим автоматизирано решение при обслужването на CNC машини. В процеса на създаването на RoboTent се насочваме към това да предоставим оптимизиран и ефективен начин, който подобрява качеството на продукта и повишава производствените резултати на фабриката. Преди интеграцията на RoboTent, оператор зареждаше ръчно всеки детайл в CNC машината. Избрахме Automatics и тяхното решение, защото намерихме в тяхно лице висок професионализъм, персонализиран подход и детайлно вникване във всеки един процес. Когато стартирахме работа с RoboTent, не след дълго забелязахме в нашите системи, че производствените резултати се повишиха с 100%. Нямаме прекъсване на работата на машината вследствие на задължителните почивки на операторите. Оператора се фокусира върху дейностите с по-висока добавена стойност.